Това е много гуру. По-тихо се от първия ден. Дай. Добре дошли в Треска за мускулна маса, епизод 2. Това е Севдата. Днес ще е с нас. с вас. Така, днеска трябваше да правим рамо, обаче реших да правим гърди, защото винаги се започва с гърди. И затова... Днеска е събота. Събота, няма значение. Понеже направих една седмица пауза, не по мое желание, и зато и почваме с гърди. Ще направим 3 упражнения за гърди и може би едно за корем. Ще им накрая как се чувствам. Трябва да си направиш снимка По-тихо се от първия ден. Моля? Ще направя, ама добре, да. Ще направи снимка момчето. Между другото трябваше да бъда постриган, обаче не съм. Лечиш ли? Да, лечи ми. Опитава да импровизира нещо с часове, ама не ми се получи. Да, нещо маня се объркали часовете, както и да е. Той май, да почвам. Така, първо упражнение, горна лежанка с дъмбел. Загрявка първо. Правим загряващи серии. Разбира се, задължително преди тренировката загрявам много хубаво. Започвам, загрявам ръцете, загрявам лактите, загрявам китките, загрявам раменете, загрявам гърдите и кръста задължително. След като загрея хубаво, започвам и с загряващи серии. Тия серии са леки, колкото да загреят мускулите и да ги вработят. Тоест, подготвяме мускулите за тежките серии или работните серии. По този начин, когато направим тази загряваща серия, показваме на тялото точно кой мускул и по какъв начин ще бъде, къде ще имаме натоварване. И той подготвя, като изпраща допълнително кръв на това място, и когато подготви мускула напълно за работа, можем да започнем с по-тежките серии. В случая през седлата, тъй като той не е тренирал отдавна и трябва да му намерим с колко килограма да си направи работната серия, която ще бъде до отказ между 6 и 10 повторения с максимално голяма тежест. Загряваща серия. На нея ще направя само 5. В случая загрявам последния начин. Първо с десятки дъмбели правя 10, после с 15-ката правя 5, с 20-ката правя 1-2, с 25-ката правя 1-2. Така, дигам килограмите, ще направя само 2 повторения с 20-ката. Целта е движенията да се изпълняват много контролирано и бавно, особено при пускането, бавно и контролирано. После избутването може да бъде малко по-бързо, но отново контролирано. И тук търсим с колко килограма да направи. Разбира се, не можем перфектно да напаснем, но с времето намираме. Въпросът е в начало да не се слага прекалено тежко и да се прецени точната тежест. Така, ще направя една серия, едно повторение с 25. Вече почва да го усещам. Даже се чудя с колко да правя. Да. И когато си напълно готов и загрял, започват истинските серии, където даваш всичко, каквото го имаш. За лакътя ще буташ. Ще буташ лакътя нагоре. Да. Ай, какво се става? Чай, то трябва да ритна и тъй, ама не съм се научил още. Че много рядко правя 3 упражнения. За втори път. С лягането си... Да, ама ще се отзема, се отрепя. Ще става. Бутни ги сега. Така.
Сега цялата наред. Да, между 6-10 до отказ. Да. Да. Контролирано на тези пускай. Да. Можеш малко по-бавно. Селек. Да. Дай. Дръж култа на тете, пускай. Давай. До отказ. Давай. Дай още. Пускай. Давай. Дай. Аз вече съм се отказал. Не ми отказаха повече раменете, отколкото гърди. Ама как ти е? Да. По принцип трябваше да му взема ластик, обаче забравих. И май не е трябвало да забравя. Направо ще една-две. Не, давай, пробай. Скачай и дръж малко и пускай. Сега пускай бавно. Сега толкова. Всички серии до отказ ги правя задължително между 6 и 10 повторения. Тоест до отказ. Какво означава това? Значи така си преценям тежестта, че да фалирам между и минимум да направя 6 и най-много да направя 10. Разбира се, не всеки път може да се направи тази сметка. Ако фалираш преди 6, фалираш преди 6. Ако фалираш след 10, фалираш след 10. Това не е толкова значение, но следващата тренировка знаеш дали да добавиш или да махнеш малко тежест. Идеята на този тип тренировка, на тази техника е да можеш точно да преброиш колко повторения направиш, за да можеш да преброиш и да следиш прогреса с всяка тренировка. Тоест, идеята е всяка следваща тренировка да може да направиш минимум едно повече. Тоест, ако този път съм направил 6 повторения с дъмбелите с 30 кг, би трябвало следващия път да мога да направя минимум 7. И така ще мога точно да ги измеря, когато използвам техниката на фалит. Упражнението позволява, както в този случай, задържаме 1-2 секунди в напълно съкратената позиция на мускула, както съм сега. И след това, когато стигнем примерно до 6-то повторение и започваме да правим 7-то, обаче 7-то вече не става, примерно изобщо не може или да го помръднем или стигаме до някъде, задължително трябва някой да ни помогне. Ако няма кой да ни помогне да избутаме повторението, го избутваме с читинг. След като го избутаме в читинг, в крайната си позиция задържаме в съкратената позиция, задържаме колкото са може повече и държим докато мускулите вече наистина фалират. След това като фалираш мускулите в напълно съкратена позиция, те от само себе си започва мускула да изпуска и да почваш да пускаш бавно. След това отново държиш до фалит, пускаш бавно, те мускулите сами фалират докато пускаш
И от само себе си тежестта почва да пада. Ти колкото да натискаш мускула вече няма повече сила или няма повече енергия, той просто вече го няма. И когато мускула приключи, тежестта стигне до долната позиция, вече хвърляш. Тежестите зависи от самото упражнение, но тази техника може да бъде изпълнена, разбира се, почти при всички упражнения, при които е възможно. Примерно при корема пускаш бавно, дигаш, държиш 1-2 секунди горе, някой път забравям, после пускаш бавно. Къде не е толкова бавно, някой път забравям, не съм твърде уморен и не винаги успявам да изпълня техниката, но техниката е ето в тази напълно съкратена позиция, броиш 1-2 и пускаш бавно. Тоест при тази техника ти фалираш 3 пъти. Веднъж при позитивното движение, когато избутваш или дърпаш движението, зависи дали е дърпащо или бутащо, после имаш задържащата позиция, задържащ фалит. В напълно съкратена позиция имаш трети фалит при негативното движение при упражнението. Имаш общо 3 фалита на една серия до отказ. Време е да разтегнем с севдата. След всяка тренировка е почти задължително. Даже задължително. Първо горе. Така. Аз много не ги разбирам, но долу горе ще стане. Така се хващаш. Даже още едно надолу. Давай. Аз става просто. Ще забия в стената. Няма. Не, абсурд. Давай бе. Ама трябваше по-те по-доле. О, добре го усещам разтягането. Малко. Ей, за кръст. Той е за кръст. Ей са. Тук гледа да разтегне на гърдата. Повече в бицепса го усеща. За трицепс да разтегнем. Гледа до костиш с лактите горе. Така. Дай са надолу. Но така тук. Ти се опреш. Сега ще правиш плаче. Не мога. Да пробвам. Пробвай. Тя е много някакво странно ми знам. Не е ти. Не мога. Не се забиш на... Не мога. Сега следвата ще ни показва как да разтягаме краката. Да видим. Сега така се дрес Първо провери за дупки на гащите. Няма. Аз това имам. Максимално дърпаш към тялото петици. Обувките. Петите, да си максимално към тялото. Така. Колкото можеш по-навътре. Така. Дърпай за такова. И коленете навънка. Колкото можеш долу. Токс. Аз сега дръж. И бутай слака си навън. Добре. Пускай една крак навън. Що подръж. Пръст. Хубаво си ги изпрани. Нагоре. И придърни пръсти към тебе. Не мога. Няма ли мога? Изпрани с крака хубаво. Това си можеш. Колкото можеш да изпрани пръсти към тебе. И си натискай тялото навътре към коляното. Може да си хванеш. Ще го надигнате. Няма да го надигаш, хвани са по-напред. Хвани са по-напред. Не мога да стигна. И тялото максимално надолу. Положението е тежко. Да си хванеш пръсти. О, чай се изпах.
Трябва да Си бил много здървен, бе. А? Си бил много здървен. Тежко положение съм. Събирай краката. И разпускай. А то е за разпускане. Да. Повече го усещам като... Даш цялото Яко напред, цялото навътре. И с краката. Ти какво бъден изкуство беше тренирал? Шин, кьокшин, кай. Кьокшин? Да. И там ли ги учиш тя работа? Не, да. Налага се. Да, мога да риташ. Да. Яко. Сега смееш. Чакай, аз още. Без да... Така. Да, без да се дигаш. Да. Чай, ще дода малко по-насам. Тогава си. Тъй така трябва да го отсечеш. Така. Както се разтегне. Не, И бавно, много бавно. Хубаво се разтегне едния крак. После се обръщаш на другия. О, чай, че има шанс да разкъсаш. Да. Ти седиш така. Чай, че много разкрачих малко по. Аз това съм го правил 1000 години. Ти направо си господар. Без да се подпирам. Да. Според те става сложно, бе. Ай се да ставя по средата. И пак с лак се буташ навън. И пак с лак се буташ навън. Поправи си чила. Направо изби света. Не усещам много тежки разтягания. Добре. Завърца. Да, ти са прекали. Ти прекали вече. Завърца. Как е? На къде? Как си така? Тъй. Без да се пускаш коляното. Просто се даваш шанс. Усещам много тежки извъртания. Разбираш? Да стане така. Да бе, ти сега. Злата крака на земята. Ма не действа такова, сега че да се разчекаш. Колкото можеш, колко че Маца. да усещаш леко с комфорт, Така. разбираш. Много голямо усещам. Добре, пускаш се надолу и както си напред, се Аз въртиш. се въртя. Така снема. Не, трябва да си изправят краката. Така. Където можеш да усетиш леко. Така. Хвани си сега предния крак. Не може. Добре, събери ги. Ще и така да застанеш, разбираш. Така малко ще е по-добре. Не е по-добре. Трябва да ти изправят. Това е целта да си спънеш сухожилията, разбираш. Целта е да умра. Да. Горе-долу е това. Не, ти каза твърде сложно упражнение. Аз те не мога. Тя да показваме разликата. Сега държиш малко и пускаш. Какво прави малко? Задържаш просто тялото колкото можеш долу и пускаш. Ето вижда предно ведро. Най-простото. Бе. Да, това си е постоянна мускул. Да разтегнеш тази част. Аз Трябва всеки път да го правим. толкова има за това. Кажи на хората, че трябва често да се прави, за да може да има ефект от само от един път. Най-много да те заболи само е. Дай! Иха! Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, харесайте видеото и ме последвайте в Instagram и TikTok. Благодаря ви и до следващия епизод. След на 90 градуса огътма на обратно.